Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Естествено, след края на първите предсезонни тестове, те са изключително много разнообразни, свързани с всевъзможни аспекти от вече видяното на пистата Херес. Започвам с първия въпрос на Иван Иванов, който се интересува от това дали е известно каква е максималната мощност на Мерцедес, при положение, че Рено обявиха, че тяхната максимална мощност, максималната мощност на тяхната задвижваща система е 850 конски сили. Значи от това, което имаме като информация до момента, може да се твърди най-кратко казано, че мощността на Мерцедес е приблизително около 920 конски сили. Изчисленията са прости, тъй като при положение, че от Рено обясниха, че са повишили максималната мощност на тяхната задвижваща система с около 30 конски сили. Това означава, че миналия сезон тя била около 820 конски сили. А няколко души, включително Кристиан Хорнер, заявиха, че Мерцедес са имали 60 конски сили по-голяма мощност, т.е. приблизително 860. И тъй като от Мерцедес обявиха, че сега са повишили примерно мощността на 880, мощността на своята задвижваща система с още 40-50 конски сили, значи минимума, който трябва да има при тях е 920. Ники Лауда отрече на Херес пред нас, че чак 40 конски сили е подобрена мощността на Мерцедес, но при всички случаи има нарастване в максималния капацитет на работа на задвижващата система на Мерцедес. Онова, което задължително, тъй като има и такива въпроси за представянето на Мерцедес на Херес, онова, което задължително трябва да отбележа е, че концентрацията на Мерцедес на първия тест в Херес бе единствено и само издръжливост на всеки един от компонентите. Аз бях на много интересни срещи и с Пади Лоу, и с останалата част от ръководството на отбора, на която техническото ръководство, на която много конкретно бе отбелязано, че Мерцедес са анализирали представянето си през 2014 година и са установили, че са загубили състезания заради проблеми с издръжливостта на своята задвижваща система. И концентрацията в момента бе насочена към това да бъдат проверени компонентите буквално до момента на тяхното разрушаване. Не случайно толкова много обиколки бяха направени от Нико Росберг и от Льюис Хамилтън. Имаше някои проблеми с охлаждането, примерно при Льюис, имаше проблеми и с електрониката при Нико, но за захранващата система на Бош, която също е нова, с повишено налягане. Много интензивна е работата по развитието и на задвижващата система на Мерцедес. Както Анди Колъл каза, да, ние през миналия сезон реално имахме най-добрата задвижваща система, но решихме да променим напълно. Така че те имат и като архитектура изменения в задвижващата система, и като начин на работа, и това, което търсеха в най-голяма степен, е проверка на всеки един компонент до максималната издръжливост, която той може да понесе. Защото, както каза и Кало, в момента приблизително една задвижваща система трябва с 25% по-дълъг живот да има. Тя да издържа в повече състезания. Имаше и такъв въпрос сред тези, които бяхте изпратили още преди нова година. Знаете, само 4 задвижващи системи има право да използва всеки един пилот без да получи наказание през тази година, а наказанията ще бъдат същите като миналата година, но просто няма да има натрупване. Тоест, наказанието ще бъде изпълнявано само в следващото състезание. Тъй, че концентрацията на Мерцедес бе 100% върху издръжливостта, върху това да нямат проблеми. Скоростта определено е изключително голяма и е налична, но според мен тя не бе показана. Аз гледах лично на първия завой един от дните, седнах и наблюдах внимателно Нико Росберг. Просто невероятно каране. Спиране на абсолютно най-същата точка, две предавки надолу, перфектно завиване и така всяка обиколка. Да, окей, Ферарията ти бяха много бързи. И Кими, и Себастиан Фетел, но всяка една обиколка беше различна. При това направиха топ обиколките си с по-меките гуми. Мерцедес и с меките гуми, с софт,
бяха много, много далече от темпото, което биха могли да имат със сигурност. Тъй като разликата между софт и медиум е приблизително секунда и половина, между медиум и хард още секунда и половина, секунда и две десети, значи просто техните автомобили бяха пълни с гориво, бяха с настройки за абсолютно продължителна серия от обиколки. 7 стопа направи Нико още първия ден без нито един проблем. Всичко преминаваше много гладко. Търсене на издръжливост специално при Мерцедес. Естествено, напредъка при останалите също е виден. И при Ферари, и при Red Bull. Red Bull за мен са отново един великолепен автомобил. Едриан Ньюи разказа, че той търси начин да компенсира отново разликата в максималната мощност. Той търси начин да компенсира приблизително, ако изобщо има някаква конкретика в изоставането на скоростта спрямо за движещите системи. Да речем, всеки 10 конски сили означава една десета от секундата по-ниска скорост. Значи, ако има няколко десетки конски сили по-малка мощност, той търси да ги компенсира с аеродинамика, където пък един аеродинамичен пункт притискане пак е една десета от секундата. Това е също един анализ, който направихме за следващия брой на списанието. Тъй, че има много така, как да кажа, елементи, които всеки е потърсил още при началната фаза на своята подготовка тази година, за да постигне по-добри резултат на края. Мерцедес са решили, че проблема е в издръжливостта и бяха насочили усилията си там. Ферари търсеха скорост, Red Bull също търсеха скорост и то аеродинамична скорост, тъй като качествата на задвижващата система Renault със сигурност ще са много по-добри и охлаждащите елементи са не по-големи от миналогодишните, при положение, че има разлика в мощността. Пак нещо съвсем любопитно и за мен е така забавно беше как Анди Колъл обясни, че по-добрият звук, който ние чуваме от задвижващата система на Мерцедес е просто, защото тя е по-мощна. Но не каза точно как звучат нещата при една по-мощна, една по-малко мощна система. Пак в тази връзка един въпрос, който е изпратил Иво Георгиев, който работи с Росен Даскалов по българския спортен автомобил. Сина Редно, благодаря за въпроса и за доверието на Ивайло Георгиев, който се интересува от интеркулерите. Да, това е отново една от интересните теми. Миналата година многократно ставаше дума за това, че водният интеркулер, който използват Мерцедес и Ферари, им дава предимство спрямо въздушния интеркулер, който използва Рено. Тази година мисля, че всички са с водни интеркулери. И Уилямс включително бяха с задвижваща система Мерцедес, но с въздух-въздух, докато сега ще направят тази промяна. Защото просто параметрите от водния интеркулер са по-добри за процеса на горене. А има изменения в практически всяка задвижваща система. Камерите за горивните камери дори са различни в автомобилите и в Ферари, и в Рено, и в за Хонда да не говорим. Значи, това, което беше някакси покрито като тема и което не успях буквално да науча някакви подробности, е тази информация за начина на оформяне на потока въздух към цилиндрите на Рено, тъй като има една много любопитна информация за това, че там в самата тръба, чрез оформянето и чрез избора на нейната форма, се търси различна скорост и различно количество кислород, което да влиза в турбото и оттам, нали, в двигателя. Тоест има една изменяема характеристика спрямо оборотите, спрямо скоростта на движение на автомобила. Това е, което със сигурност би трябвало да донесе по-добро представяне на всеки един от отборите. Още един въпрос на Марио Вълов, доколкото виждам, който така е любопитен. Какво би се случило, нали, един вид, ако автомобилите отново са с ground ефект, т.е. с ефект на притискане към пистата, и ако се позволи използването на активно качване и какви ли не други елементи, които бяха забранени в миналото. Значи, това, което също трябва да каже, е, че
Първо, тази година се очаква колите да са приблизително с 2-3 секунди по-бързи от миналата година. При положение, че имаме увреждащи аеродинамиката промени в правилата, като удължаването на носа, например. Има много въпроси и за тези носове, след малко ще стане дума и за тях. Но, значи, при положение, че в предната част не може да се генерира същото количество въздух и няма това притискане, като Анди Грин каза, че 20 аеродинамични точки, което значи приблизително много сериозна загуба в скорост, има от изменението в носовете. Колите ще имат по-голямо ниво на аеродинамично притискане към пистата от една страна. Задвижващите системи ще бъдат със значително по-голяма мощност, но пък от друга страна колите ще бъдат с 11 килограма по-тежки от миналата година. Въпреки това се очаква да бъдат с цели секунди по-бързи от преди година. Аз честно не бих могъл да си представя какво ще се случи, ако се позволи на отборите. Те и сега използват в някаква степен ground effect, но ако използват колите крило, които да се притискат към пистата, активно укачване, с съвременните технологии, с мощността, която вече достига почти до, нали, говорихме за това, 900 000 конски сили, съвсем скоро ще бъдат достигнати като максимална мощност. Просто не знам до каква степен темпото в една обиколка ще бъде подобрено от всички. Със сигурност ще бъдат счупени всички рекорди, но ще се върнем пак към сигурността. Има една много дълга тема, която е повдигната от един от вас и за сигурността, но ще я коментираме по-натам. Страшно много изменения ще има, ако изобщо ФИА тръгне да разрешава използването на подобни системи като активното укачване. Напротив, те забраниха фрик и сега всички укачвания вече са направени по-индивидуално, като и в укачванията има различни нови елементи, хидравлични са все по-голяма част от самите укачвания, само с хидравлични елементи, без класическите пружини с амортисьори. Развитието е просто денонощно. Що се отнася до естетиката, до тези носове, за които имаше въпроси още преди нова година, примерно Стойчо Дрянков ме беше попитал за всичките тези варианти на носове. Значи носовете като естетика според мен са по-добри от миналата година. Ще има вероятно и някои промени в тях. Говори се, например, че Макларен и Ферари ще ги скъсят малко. Изискванията са от гледна точка на безопасност. Дали естетиката постепенно още няма да наделее при изменението на правилата, според мен е въпрос, с който подлежи на развитие и със сигурност колите ще станат още по-хубави, но пак казвам, всички тези правила в тази посока са насочени към по-голяма сигурност. Последен въпрос, който виждаме, какво да очакваме от Себастиан Фетел и Ферари и естествено коментар за тях. Това, което видяхме в първите тестове, е изключително обнадеждаващо. Ферари със сигурност са направили много по-добър автомобил, отколкото преди една година. Но само един штрих, онова, което ми каза Джорджо Пиола, прочутия график по време на тестовете в Херес, беше следното. Да, със сигурност ще сме много по-силни от миналата година, но не мисля, че ще се борим за шампионата. Естествено е, че темата Фетел, Ферари и всичко останало ще продължим да разискваме при следващи наши срещи. Благодаря за вниманието.